В този урок ще продължим да работим с свободните Facebook табове, които създадахме с помощта на приложението Static HTML iframe. Нека да влезем в Facebook. И в нашата страница след това. Ето тук долу е разделът, върху който работихме. Да го кликнем. Когато отворите раздела в вашата страница, имате бутонче Edit Tab, с което веднага отивате в режим за редактиране на съответния таб. Така. Тук можете да работите върху HTML кода, да продължите да работите, да го промените, да доразвивате вашият раздел от Facebook страницата ви. В този урок ще ви покажа нещо така полезно, което би било за вашата Facebook страница, а именно как да интегрирате форма за записване към email лист посредством MailChimp. За целта нека да влезем в MailChimp. Така. Нека да се логнем. Логин. Ще кликна I'll do this later. MailChimp ми изиска допълнителни условия за автентикация, за по-добра сигурност, за по-добра сигурност на входа към MailChimp, но аз ще се възползвам по-късно от тези предложения на MailChimp. Сега да отидем в раздела Email листове или Lists. Тук е достатъчно да избера някой от листовете, към който желая да бъдат приобщавани Facebook потребителите, които посещават моята Facebook страница. И сега от ето този бутон, падащия бутон, да изберем бутона Sign Up Forms или форма за записване. Нека да изберем Embedded Forms или форми за вграждане. Тук вече можете да извършите настройки на това как да изглежда формата за записване. Примерно ще променя заглавието на формата по следния начин. Кликам страни. Виждате как се променя наименованието на заглавието на Sign Up форма. Имате допълнителни настройки, с които може да моделирате видимост, начинът по който изглежда формата за записване. По-долу имате и HTML код, който можете да копирате и да поставите там, където желаете да се визуализира вашата sign-up форма, вашия формуляр за записване. Сега записах този код и ще го поставя ето тук отдолу. Просто ще поставя преминаване на нов ред HTML тага и ще пейсна целият този код. След това Save and Publish и да натиснем бутона Preview или бутона за преглеждане на работата ни. Ето как изглежда разработения до момента от нас фрейм. Ето е снимката, която поставихме, заглавието отгоре и мейлинг листа, с който потребителите директно ще се записват в нашия мейлинг лист, който сме създали в MailChimp. Това може да бъде една много интересна функционалност, много полезна като ваша екстра в вашата Facebook страница. Да
могат потребителите директно да ви предоставят интернет адреси, на които да им изпращате имейли, може би с промоционални предложения за покупки или пък други ваши идеи. Нека да го видим. Нека да видим разработената от нас до момента страница в реална среда. Така, зарежда се. Ето и нея. Да видим страницата като потребители. Ето и нея. Изглежда все по-интересно страницата. Сега нека да поработим малко върху дизайна на този фрейм, тъй като в момента все още считам, че не изглежда толкова привлекателно. Ще използвам Photoshop, за да изградим един така не много усложнен дизайн, който ще интегрираме в този фрейм с помощта на HTML. Първо, нека да изберем ето тази позиция на нашата страница и да натиснем бутона Print Screen, след което да отворим Photoshop. Да отворим нов проект.